сте... Ало, къде така? Имате още един час. Знаем, с това сте на пръсти, да не пречим на учебния процес. Нека знаете защо се тръгвате. Ние пак ще се върнем. Кога? Утре. Бай, Васил, всичко може моето момиче. 42 номер, значи. Готово. Само всичко. Не се разчуй. Здравейте, госпожо Стоева. Как ви беше малкото име? Както ми беше, така сте и сега. Не съм го променяла. Шегата ви е уместна. За мен думите винаги са били препятствия. Още от студент. Обаче на висок скок скачах 2,10. Възлагаха ми големи надежди. И какво стана с тях? Не ги оправдах. Получих травма. Стигна до учителство. Че лошо ли е? В сравнение с вашето Кърджали може да е рай. Обаче моите мащаби са други. А и шефката е голям пожар. Сега ме е подгонила, че сме паднали на баскетбол от английското училище. Нейното образцово заведение не можело да пада. Кажа ли образцово заведение, веднага се чувствам сиротел, само че белен. Можете да се преквалифицирате. Пробувам на предразсъдъци и изчакам нещо подходящо. Вие мислите за напускане, аз се чудя как да се върна тук за постоянно. Ама вие софиянка ли сте? Родена съм на 100 метра от Народното събрание. В такъв случай трябва да се харесате с директорката. Каже ли бяло, и вие бяло. Каже ли черно, и вие. Не е зле да я предложите някоя инициатива във връзка с юбилея. Благодаря, господин Даскал. Името ми е Иван, а за учениците съм Коня. Може би сега и вие ще ми кажете името си. Калина, така ми викат и учениците. Калина значи. Чао, Калина. Чао, Коньо. Ало, Дори. Здрасти. На един концерт не съм отишла, ако ще вярвай. Да. Ами, само гимназиална музика слушам. С мамините боли се занимавам. Да, и с назначението. Затова ти се обаждам да те похваля. Член 64, но все пак. Ами, надуваме се с директорката, пък да видим. Да. Айде. Поздрави на учениците. И на моя клас специално. Стоева, 12 ли влизате? Да, госпожо директор. Добре, че ви заварих. Много ви моля, наблюдавайте внимателно класа. Съберете впечатления. За да му стане класен ръководител, така ли? Ако случайно не възразявате, Случайно не възразявам. държа първо да се запознаете с паралелката. Приятна работа. Благодаря. Извинявайте, закъснях. Сбъркала съм вратата. Търся 12А. Не сте избъркала, заповядайте. Вие да ни видите нова съобщенка по френски език. Да, а вие да не видите ученичка от 12-а. Да. А защо не сте на кино? Какво ще кажат съучениците ви, когато видят, че съм написала на всички отсъствия там на база къснение? Кой номер сте? 25. Рада много. Моля ви се, пишете на ми отсъствие. Аз си отивам. Ще ви пиша, но ако искате, останете. Да ми правите компания. Питахте, защо не сте на кино? Трудно ми е да ви обясня. Не са ми казали. Някога съучениците ми се държат с мен особено. Може би имат причина. Нямат. А как сте с оценките? Добре, но има и по-добри. Не е от завист. Бихте ли ми превели текста от дъската? Скъпа учителко, ние всички сме на кино, за да гледаме един филм с Луиджи Финес. Това не е добре, а отлично. Има и по-добри. Ще видите. Извинявам се за моето закъснение. Надявам се това да не се отрази върху успеха.
Добър ден, защо не си на кино? Какво ти? Служи си не? Прекрасна инициатива. Само, че не съм разбрал. А и филмът е твърде плитък, за да го гледам всякъде. Не бихте ли седнал? Не си има полза. До съученищата ви, ако нямате нищо против. Ами ако имам? Ако имате, трябваше да го премълчите от кавалерство. Изучавал се френски език повърхностно. Други пък твърдят, че моите знания далеч надхвърлят изискванията ви за средния курс. Всеки има право на мнение. Щом владеете френски език толкова добре, защо не се записахте в паралелка с друг език? Той владее и немски. Благодаря. Само човек, който не познава майка ми, може да си помисли, че ще ми остави само с един чужд език. А с какво се занимава майка ви? С мен иска да постигне всичко, което тя не е успя. Благодаря. Моята съученичка, както виждате, завежда информация. И аз ви благодаря. И на двамата. Без ирония. Вие единствени уважихте часа ми. Можете да си вървите, но ви моля тихичко. Не бих искала директорката да разбере. Директорката е моя майка. Че какво от това? И вие мислите, че тя няма да докладва всичко на майка си? Убедена съм. Какво ще спечели? Не е ли по-хубаво да спечели доверието ни? Госпожо Стоева, преструвате ли се или наистина сте такава? Очарователно. Благодаря. Преструвам се, но не винаги с успех. Здравей, бай Василе. Здравейте, госпожо Стефанова. Видяхте какво пише във вестника? Не съм, но знам. Същото го пише и в сутрешните вестници. Този път пише нещо, което ви засяга. Мене ли? Да не е за многодетните. Мини, за юбилея. Много ни хвалят. Чак не ми се вярва. Интересно ми е, защо толкова ни хвалят? Много просто, защото заслужаваме. Те и другите заслужават пък. Да, но дъщерите на заместник главния редактор учат при нас. Какво се правиш, че не ги разбираш тия работи? Това за дъщерите на главния редактор се е защо така. Ама говорили са. Майка на 4 деца, а ти ще мисли за тях. Бай Василе, скоро ли сте били в туалета? Абе, след 5 минути, госпожо директорка, ако трябва да избързам. И да, добра. Как те ще избързаш? И без това материалът ви фан се вмества. Госпожо директорка, видях си какво пише във вестника. Не, да не е за нас. За Нася и за юбилея. Тоест, за мен. Много ни хвалят. Чак толкова. Интересно, защо толкова ни хвалят? Можеш да задръжи го, госпожо директорка? Благодаря. Ще си купим друг, нали? Вече съм си купил. Как толкова? Щом заслужаваме, щом пише вестника, значи заслужаваме. Да четем, чета за образователната система в нашето датство. И в същия момент гледам как цял един клас бяга част. Да речем, 12-та клас. На вестника да вярвам и да научите. Кога е избягал 12-тя? Днеска, последния час. Ама по-важно е какво пише във вестника. Ще казвайте, госпожо директор. Виждане, приятна разходка. Каква разходка? Аз трябва да чакам. Майка си, видяхте ли? Нищо не виждам. Щях да видя, ако някоя беше поканил на разходка и тя откажеше заради майка си. Ради, случайно Николай да ви е канил на разходка? Не, но аз си без тази. Надежда, оправдай си името и дай да трипша домашното. Avec plaisir, Геле. Обаче, както знаеш, нямаме домашно. Миналият път по френски нас нямаш. Някой задоха на кино. Може да се легча. Историята ни учи, че без предатели не може. Хайде, не ви ли омръзва постоянно да се заедате с Ради? Ако искате да знаете, аз също присъствах в този час. Хайде, кавалерска номера. Не, сериозно присъствах. И защо си присъствал? Защото мадемуазел Стоева ми беше много по-интересно, отколкото ваша Луи Дюфинес. Въпрос
на вкус. Хубаво, значи. Пък аз не съм я виждал още. Да не взема ли да го науча този език най-накрая, като му седне един цял ден? А избуташ ли случайно и диплома, може да станеш дипломат действително. Ако намекваш за баща ми, то да завърши от два факултета. Стига се за язъци. Ай, Агнес. О, готин! Извинявайте, да не ви да ви попречих. Не. При вас дежурния не казва ли нещо, когато стаята влезе в учител? Казва, класата ни, но ние всички вече сме станали. Седнете тогава. Кой е дежурния? Аз? Отсъстваш ли? Няма. А как да си обясня тогава, че в стаята си толкова, а в списък толкова много? Ами... Къде са другите? Навън, на игрището. Освободени са да тренират. Имаме скоро матч с реванш с англичанките. Тук или в Лондон? Тук. И сега баскетболистите ни ходят на училище, така ли? Ами да, освободени са от по-маловажните предмети и не ги изпитват. Мога ли да ви помоля за нещо? Разбира се. Предайте им, че ако след 3 минути не са тук в класната стая, ще им напиша отсъствия, които никой не може да извини. Ево! Ако обичате през вратата. И Корнелия ли да извикам? Всички. Ама Корнелия е националка и си отсъства когато си иска. При мен не може. И така, мили ученици, искам да ви благодаря за сърдечните думи, с които ме посрещнахте миналия час, тези на дъската. Кой ви писа? Аз. Вие май ме взимате за районен инспектор. Моля ви, ако се почувствате малолетни престъпници, проявявайте това не в моите часове. Питах кой е писал текста на дъската не за друго, ами за да отстраним грешките. Ако ми имате малко доверие, опитайте се да го възстановите, аз няма да гледам. Готово ли? Почти. Повече грешки да има ли по-малко? Колкото успеете да допуснете. Един момент. Бързо поправи го. Готово, госпожо? Може да се обърне. Дойдаха и баскетболисти. Вие сигурно сте заклет враг на спорта. Да, особено на баскетбола, седнете. Кой иска да прочете написаното на дъската? Хайде вие. Ще професоре Достатъчно. Защо смеят се учениците ви? Завиждат ми на произношението. Кой ще продължи? Хайде вие. Скъпа учителка, извиняваме се за отсъствието ни миналия час. Скъпи ученици, надявам се това повече да не се повтори. Страшение, нали? Аз го подготвям. Кажете ми сега нещо за филма. Кое ви хареса най-много? Ами, Слънето и Дефинес. На нас ни харесаха балери. И хубави костюми имаш. Много моля, на френски. Но... Ако искате, ще ви помагам с въпрос. Quel est le nom du film et qui joue le rôle principal? Трудно ви разбирам, да беше на английски. Искате на английски? All right. I'm going to ask you questions in English and you will try to answer in French. Do you agree? Yes, but... Дипломатки, какво си говори? Нищо, аз съм една глупачка. Това не казва французи, това е английски. Как е глупачка на английски? Кажете. Искам да кажа за филма. Моля, на какъв език? Ще се опитам на френски. Le film que nous avons vu s'appelle L'Homme Orchestre. Човекът оркестър, уи. C'est une bonne comédie vieille dans laquelle le rôle principal est joué par le grand comédien français Louis de Funès. Луи де Финес, уи. Ученици, вие вече познавате госпожа Калина Стоева. Сигурно сте успели да я посрещнете с радост и ще се радвате и че тя е вече ваша класна ръководителка. Искам да обърна специално внимание, че госпожа Калина Стоева е млада, силна,
Едва ли ще можете да я поболеете, както госпожа Томова? Въпроси? Да, отделя ли разпореждането, с което баскетболистите са освободени от тренировка? Защо питате? Защото госпожа Стоева ни извика от игрището с ултиматум, че ако не се явим веднага в класните стаи, ще ни остави неизвинени от секция. Правилно ли е това? Правилно. Щом класната ви е преценила, правилно. Вие, госпожа Томова, ще добавите ли нещо? Не. Можете да продължите. Довиждане. Имам чувството, че моят предмет не ви е никак интересен. Така ли е? Така е. Жалко тогава. Защо? Не трябваше да се накисвам в това класно ръководство. Но вие сама ли? Не ви ли накиснаха? Сама, като време назначена, не съм длъжна да водя паралелка. Аз можех да си гледам живота, а ваш ще да ви довърши госпожа Иванова. Любимата ни директорка? Да, Какъв мисъл да ни довърши? с най-обикновения, като ваша класна до края на годината. А вие какво си мислите? Точно това не е. Смеем ли да помислим нещо друго в присъствието на дъщеря? Много моля, без подобни забележки. Ако смятате, че радиото ви е предала, и го кажете направо и край на този въпрос. Да се върнем сега на моя неинтересен предмет. Ще ви дам една домашна работа, за която не можете да кажете, че е скучна. И ако някой си позволи да ми се яви без нея, ще получи направо неизвинено отсъствие. Това го няма в никакъв правилник. Моя го има, отбележете си. Всеки от вас ще напише писъмце до Луи Дюфинес, на френски, разбира се. До Джек Николсън не може? Може, но на френски. А до Жеродин Чаплин? И до нея може. А тя знае ли български? Ти се опитай на френски, а пък ние заедно ще го поправим. Какво ли пък? Да не знам да поканя на абитуренския бал. Много ви моля, още един момент. Желана или не, аз съм вече ваша класна. По всички въпроси, по които трябва да се свържете с мен, можете да се свържете на телефонния ми номер. Номерът ми е... Кой беше журнялка? Държите се това да се подмени. Видяхте какво ми направи, нали? Ама тя не разбра, че това беше номер. Да не е спортистка, че да го свери. Представя се, мисля, че с някаква къща цел. Или пък просто е добър човек. Няма добър даскал. Щом те кара да учиш? Отсъствие щял да ми пише, защото съм бил без домашно. Че нали за това са двойките? Аз си лично отсъствам или... Или пък какво? Една мъглевина ми се мотая тук. И каква е тази мъглевина? Майче на френски. Леле, ама как церкам близка към двойката, сякаш е дошла от Кембридж, не от Кърджа. От нея всичко може да се очаква. Математиката се оказа сериозен противник. Вкара ни сумати български първия халфтай. Ще ги върнем, тя не от ръцете. Ако не успее да ни вкара в релси, поревуар София, поревуар мон вил Натал, бонжур ла Прованс профан. Добре ли отказах, Николайчо? За спортистка отлично. Поред мен пък ние е правилно да имаме само за противник. И моята мъглевина, там седи. Николайчо, Да. имаш ли учебничек по френски? Случайно имам. Мога да си подарим. Ами, за рождения ми ден, но той беше през август, но на ден ми е хрумна да науча френски. Защо? За да мога да си беседвам с математиката, само за теб ще говоря. Гелей, ама тя май не тихно отида по окото. И аз какво? Колкото и да се прави на районен инспектор, но ме е страх от Николай. Ангеле, явно не съм виждаш, знаеш ли?
се избият за французойката. Въобще не било в нея полза. Василе, при този звънец, да те питам нещо. Говорете по-силно, господин Дасков. Или е тайно? Не, но ще почакам. Добре, айде. Пастани, седнете ученици и се успокойте. Днес няма да изпитвам. Вместо изпитвам ще направим едно контролно. На което обаче няма да пиша бележки. Искам да разбера колко действително знаете, затова ви моля да ни преписвате. Само този път. Аз ви моля само без лични обиди. Слушайте първата задача. Човек се е движил срещу течението на реката с лодка. Когато минава покрай едно дърво, шапката му паднала в водата. Половин час след това той разбрал, че шапката му е паднала в водата. Обърнал лодката по течението и загревал със същите усилия. Ако е известно, че на А километра от дървото лодкарят натиснал шапката си, да се намери скоростта на течението. Казвайте, господин Дасков, какво ви трябва? Вярно ли е, че Катя е била аптикарка? Верно. А синът работил международния транспорт. Да видиш как синът наредили апартаментчето. Браво, златни деца имаш значи. Имам. Какво ви трябва? Не знам дали е удобно, макар че няма да ти остана длъжно. Вижда какво се касае. Може ли Катя да намери това лекарство? То даже не е лекарство, а нещо като витаминчета. Обаче дефицитно. Дефицитни при нас няма. Ако не се намери в склада, синът ще ходи до Германия, че да го донесе. Той пътува ли натам? Да, понякога е по 2 пъти. То значи сума нещата им докарва. И хубави, и ефтини. Абе, бяха ефтини, ама и там поскъпнаха. Я да изкушам по една цигара. Те са ми твърде остри. Ще си запаля моите кинче, по-са ми меки. Ай, пушим. Наде, ти си, познахте. Кое, Наде? Личева или Мичева? Радке. Ама ти свърши ли с контрол? Задачите не са най-важното. Знаеш ли с каква рука ще бъде печение Значи роклята е най-важно. Не. Коя книга четеш? За Че Гевара. Ще дадеш ли после да прочете я? Тя е на немски. Жалко. Няма защо да съжаляваш. Това е на български да беше, ти пак толкова щеше да я разбереш. Когато някой ми е неприятен, аз не му натрапвам по памет. Разбрах, Нанка. Сам ти нищо не разбираш. Искам да здравей. Моите как са при теб? Зле. И вчерашното контролно е отчаиващо. Има само един Николай. Всички преписат от него. Чух, че сте слушали. Поговорим да се стегнати по тая пуста моя математика. Пуста в кавички, нали? Без никакви кавички. Обичам я, но от нея не мога да се видя на децата. Добре, че мъжът не е по-свободен. Ти колко деца имаш? Ти не знаеш ли? 4. 2 момчета и 2 близначета. Гости, кога ще ме поканиш да ги видя? Винаги добре, че ме посечи. Ало, Страхиле, ти ли си, мамо?
пак момчу вече излезе. Чут колко ме е тренировката. Да. Чавдаре, Мануш, изпиха ли си млякото? Добре, аз ще мина през пазара и си идвам. Айде, чао. Седничите на мама. Здравей, Калина. Добър ден. Криминал ще ли четеш? Не, преглеждам тетрадка. Позволи ми едно съветче. Не дей тук. Шефката е все в нашата стая писа. Ще те видя. А какво да правя, като имам прозорец в програмата? Уместно ли е да се занимавам с глупости? Защо с глупости? Можем да прескочим от среч, да пинем по едно кафенце. Благодаря. Благодаря да или благодаря не. Втор, не съм кафеджика. В такъв случай канята на вечеря. Ходила ли си в Новотел Европа? Откъде да те взема да вечер? От никъде. А утре вечер? Пак оттам. Ясно. Сигурно като ми гледа Шансунга, си викаш, той ръб пък е дей тръгнал да ме сваля. Той ръб, моето момиче, има гардероб на италиански дипломат. Аз правим службата му. Аз правим службата му, ще влезе в съответствие с гардероба му. Чувала ли си за асоциацията? Ами какво ли съм тръгнал да ти разправя? А ти ще заскалуваш тука за изкукуригване. Но аз мечтая за учителското място. Да, но с тия гапове и него няма да го получиш. Какви гапове? Че един лев. Първо с баскетболистките, дето ги извика от игрището. На мен не ми пука дали ще победим. Обаче шефката е луда на тази тема. Второ, откъде ти дойде на ум, той е Луи Дюфенец. Такова домашно е направо детишина. Защо? Какво ти пречеше да избереш някой турски актьор? В крайен случай индийски. Но аз преподавам френски език. Добър ден, господин Дасков. Дайте витаминчета. Няма дефицити при нас. Благодаря, бе, Василий. После ще се оправим. Абе, лесна работа. Много хващах, да знаеш. Бягам този гиферето, действали феноменално. От Германия. Германия, добре. А седна у мен да обезпечаваш. Човек на здравето си, на всичко е готов. И цяла лятоица тръгва да търси, като на сценка по телевизията. Последно, до вечера ще идем да потанцуваме. Не, както в Гуль да забележиш, достатъчно гафове съм направила, че да си позволя и този. Даскалов, добър ден. Как е подготовката на баскетболистките? Вярвам сега да спечелим. Дано да имаме този късмет. Защо късмет? Става дума за баскетбол, не за токъм. А и знаете колко държа да победим. Не съм убеден. Как не сте убеден, Даскалов? Имахте достатъчно време да се подготвите. Ако държахте наистина, нямаше най-добрите ми състезателки да бъдат викани в върховия момент на подготовката. И то за какво? За да пишат писмо до господин Луи Дюфенец, голям актив за повереното ви заведение. Не сте прав, Даскалов. Имахте достатъчно време да се подготвите. Не беше необходимо да провеждате тренировките точно в часовете. Да, но точно в часовете ли трябва да се води кореспонденцията с западни кинозвезди? Ама че история. Защо не? Ако е в помощ на учебния процес, Не съм убеден. Дано и в Министерството да реагират по същия начин, ако научат случайно. ама че история. Какво иска той? Той има ли да ме постави? Не. Най-добре е да се обади в Министерството. Ало? Моля, дайте ми секретарката на господин Стефанов. И така, значи всички сме за. Събираме пари, купуваме и кола и готово. Има ли някой случай? Аз? Моля, ти не да оригиналиш. Не, аз сериозно нямаме право да я обиждаме с някакви паци.
Ама Калина го е пренебрегнала заради мен. Защо? Учителите са казали, деструям и сертификаво. Разрушавам и ще построя. Чупи купи, значи. И после ще спите спокойно, с чисти съвести. А Гилето, дето маза стола с лепилото, да се тързае, защото го вълнуват не полите, а душите. Какво да разправям, да не знам да се науча френския, тъкмо съм го нагънал. Остават ми още няколко думи. Видяхте ли? Ето на и Генето ме подкрепя. Момичета, те май са прави. По-добре да подарим на Калина нещо друго и то по някакъв повод. Дефлор, par exemple. Beaucoup de fleurs. Цветя, ако не разбирам. На първо време 10 букета. А защо точно 10? Може и 20. Или една топка с надпис на горещата поклонничка на спорта. Добре, швейцаря. Трябва веднага да направим нещо. Иначе... Чук майка да говори с министерството. Някой да клепа Калина за френските писма. Кой друг ще я наклепа, освен самата тя? Не ми се ме да е толкова глупава. Ако да спи Калина, ще натопи себе си. Но дори да е майка ми, това не е толкова важно сега. Важното е как ще защитим Калина. Че какво направя, че да я защитавам? Да, не ми е интересно домашно, да, но да ви кажете до министерството. Питай майка си. Защо пак да слушате? Какво искате от мен? Аз... много сме лоши. Лошо, добре, длъжен сме да измислим нещо. Сирма е права. Да. Представете си, че за да не се лепне черно петно на гимназията ни, шефката наистина реши да натопи Калина. Можава да отопиваме и какво ме засяга. Мен. Само си представете, чисто бялата ни гимназия с лепното петно на нея. А на кината защо не им се влепа петно? Хиляди хора гледат лъжи в нея. Стига, казвайте какво да правим. Дели в министерството. Глупости, бе. Не можем да сме умни като тебе. Айде като не можете, не причете поне да умисля да мисля. Еврока! Дойде им страшна идея. Наистина е страшна. И каква е, ако не е тайна? Тайна е. Елате да реши. Леле, Сирме, откъде го извади това къл? Голяма сме ще падне. Ей, ама да не се раздрънкате. Никой, освен нас тук, не трябва да знае. Само сестра ми. Защо пък се страти? После ще разберете. Гледайте ги хора как играят. Мале... Давай! Хайде нашите! Хайде нашите! Какъв е резултата? Той ни съвсем точки. Корне да ги прави мелони. Ето пак, вкарва с когато се поиска. А колко нарушения има? Кой? Корнелия? Само едно. Ама вие откъде сте толкова? И аз съм била млада. Елате да вие. се... Вие сега ще сядка матка. Какво стана? Корнелия е паднала? Горката не може да се изправи. Елате да видим. Не мога да гледам, да продължавам. Играта продължава. Бързо ставите тук. Къде е лекарката? Няма, тя идва само сутрин. Ето ви! Една седмица покой ще мине. И как става тази беля, въобще не успяхме да я видим. Най-ревашки
и не видях, че имало дупка. Сигурно е високите се изкопали. Започва второто по време. Директорът ми извика за Корнелия, ама. Тя как ще играе? Ами никак. Иди ти да зарадваш майка си. Мен не Ето Ван било мъж. Аз нищо не претендирам. Той клас със себе се феминизира. Скоро ще сложи в стен. Поисках тайм-аут. Чакайте, какво стана? Не знам. Дръж я и хваня да ме стреля! Какво си е моето момиче? Нищо страшно. Почини се малко и влизай да играеш с теб. Невъзможно, госпожо Иванова. Това състояние... Стоева, много ви моля. Знаете колко държа да победим. Само спортът ни пречи да бъдем абсолютен първенец. А трябва да станем на всяка цена. Дори с цената на едно усъкатено момиче, Толкова ли е зле? колкото да не може да играе. Значи всичко пропада и то заради вас, госпожо Стоева. Запомнете това. Защо заради нея? Да не би тя да ме изчупва крака. Щом толкова искате да играя, добре. Ангеле! Люсия, вътре диспозицион. Тичай вън, кажи да иска тайм-аут и смяна. Корнелия, се личи с фанелката. Бъдете му да си... Тя играе като наистина. Леле, каква страшна топка пробута на Вара. Само да не я похаби. Кара, браво! Карина! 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 Ей, да видим какво става навън! Ванчо, чил си бе? Баща ти бе! Баща ти! Да знаеш, че класирах всичко до парцал. И все по-бронцено. Значи, искам да решиш всичко от другите класори. Айде, айде. Ще дойдеш до нас, ти и майка ти да тъвите. Айде, са здраве. Вероятно за хубавата игра. Не окачете се и не чакам да се стая. Мога и така. Добре, какво да ви правя сега? Не ви разбирам. Помните ли случайно какво е казал Брус на Цезар, след като го е убил? И са римляни, не французи. Казал е следното. Цезар ме обичаше и аз го оплаквам. Беше щастливец и аз се радвах. Беше храбър и аз го почитах. Но беше властолюбец и затова го убих. Да не би да съм вашия Цезар. Чуда се и как да постъпя с вас. Опитомихте най-дивия ми клас. Благодаря. Спечелихте ми и мача. Пак благодаря. За всички е ясно, че вие го спечелихте. Защо обаче трябваше да изкачате през прозореца? За по-бърз, а и ниско. Миналата година намалих 3 поведения за такова скачане, а сега трябва да го премълча. Къде ми отива принципността? А и да не беше този шум около френски артист, него пък откъде го измислихте? Няма защо да си го измислям. Той съществува. Или пък според вас. Моето мнение не е важно. Всичко зависи от министерството. И ако интересите на училището наложат, ще застана срещу вас. Всяка лична корист бих пренебрегнала, но интересите на училището никога. Не искайте това от мен и не ми се сърдете. Няма защо да ви се сърдя. Дори съм ви признателна за откровеността.
Кой е директор ти? Писмо от Франция. За мен? За вас. Мадам ректрис Райна Иванова. Да, за мене. Той е бо. Може ли да ми го прочетеш? Уважаема госпожо директор, прочетох с истинско удоволствие писмата от вашите ученици и се чувствам силно ангажиран от обстоятелството, че в една далечна страна, в едно навярно прекрасно училище, се споменава моето име. Аз от дете питая благоговение към училищната институция и учителите. А това, което научих от получените писма за България, ме изпълва с уважение и пред педагозите от малката ви родина. Предайте сърдечните ми поздрави и пожелания за успех на вашите ученици и на госпожица Калина Стоева, а лично вие приемете дълбокия ми поклон. Използвам случая да ви отпратя една покана. Ако не сте посещавала Париж или ви е приятно отново да го посетите, за мен ще бъде чест да ви приема като свой личен гост в удобно за вас време. Ваш Луи де Финес. Браво, бе, си била тайна художничка. А пък ти явен глупак. Това ли беше важното, което имаше да ми кажеш? Ала, моля ти си притича свет, имам да ти говоря нещо много важно. Извинявай, некрасиво излезе. Не си глупав, но си глупче. Ага. Къде е разликата? В степента и сферата на проявление. При теб става дума за емоционално късоглед. Какво? Прави си на кюра. Такова. Момичето ще откачи, а той нула внимание. Преди поне се заявиш с нея. И да кажем, че е някоя скъпанячка. Напротив, не е. Чакай. Ти за директорчето ли ми говориш? Ето, пак започна да злобееш. И какво е виновна тя, че майка и директор? Какво съм виновен аз, че някаква порта джуйка от ме харесва? Не е уж, а много. И никога не е изпортил. Сигурна ли си? Аз бих простил на предец, но не и на предател. Сигурно. Ако аз харесвам друго момиче? Не е честно. Ако това момиче, например, си ти? Какво? Пак не е честно. Не ти само така си говориш, нали? Аз нямам право. Защо? Защото за нея всички знаят. Какво знаят? Знаят, че тя към теб, а аз пред никого не съм се издавала. Че ти какво имаш за издаване? Нищо. На мен ми стига да бъдем само приятели. Не ми стига. Искам да останеш. Не, върви си. Наденце, какво правиш тук? Дежурна ли си? Не, Николай, къде изхвърча? не знам. Вие с майка си добри сте ли са? Ние изобщо не сме се карали. Вие откъде знаете? Знам, но и ти трябва да разбереш някакви неща. Що ме обича, или поне обича истински, не дей да я ревнуваш. Аз само от начало. Толкова години се живеем двете, пък си мислех, че и на 40 години е смешно. Смисъл, че е смешно, то не пречи. Случайно да знаеш какво е станало с кореспонденцията ми с Луи де Финес? Не знам, но и да знаех нямаше да ви кажа. По-скоро бих откраднала, отколкото да издам. За какво трябва да крадеш? Нищо, макар че ужасно ми се иска да открадна едно нещо. От кого? От най-добрата си приятелка. А тя защо не ти го подаря? Такива неща не се подаряват. Дори назаем не се дават. Само се крадат. Добър ден.
пак ще нова буза, я да я видим. Чудесно е. Възпятница дори. Да. Наистина е чудесно. И много ти отива. Ученици, си се каня да го питам. Къде стигна кореспонденцията ли с Уили Финес? Нали щяхте да ме пращат в писмата? Какъв смисъл? Обикновения. Аз писах до Жеродинчето, но забравих да си сложа снимката и не знам дали ще ми отговори. Ами защо не си напишеш сам един отговор, ще помолиш някой да те подпусне в Париж и готово. Някой ни е предал. Никой не ви е предал. Просто писмото пристигна. А вие как разбрахте, че ние сме Уили Финес? Много просто. И госпожа Иванова също ще разбере. И колкото по-скоро, толкова по-добре. Тя да не си стяга вече куфарите за Париж. Не, Ради, остани. Аз ще изляза. А те ще обяснят защо смеехме. Сега последно източата ще идва ли или няма? Болно е, бе. Не разбрали. Да, но майка ми ще зами. Хубаво се наредихме. Поне кажете за коя епоха учим напоследък. Ученици, седнете. Кой от вас е най-силен по история? Надежда. Надежда на дъската. Коя? Ние сме две. По-силната. Сега да се преборят. Дано и след матурите запазите това весело настроение. Дано. Интересните спецовки. Интересни винаги са общи ученици. Вие напразно подозирате учителите, че се радват, когато пишат слаби бележки. Напротив, те се тревожат повече от вас. Време е поне като зрелостници да разберете това. Аз ако стана даскал, ще пиша само петици и шестици. Да ни и тогава ще разговаряме. Тишина вече. Сега ще ви оставя за малко. Искам да преговаряте. Докато се върна, искам да сте преговорили добре и ако има нещо неясно, питайте двете надежди. Смятам да ви поизпитам. Ще започна по азбучен ред. От буквата А. Чули, ангеле? Благодаря. Утре съм ябък. Cher camarade. Не. On aroma Lucien не. Не. Но дюбера артист. Точно, тъкмо вие ми трябвате. Мъчата е по вашата специалност, но нищо не ми излиза. Вижте какво съм съчинила. Това дали ви да е отговор? Да, на това писмо. Само, че без ваша помощ съвсем ще се изложа. Приготвила съм обходен плик, но нищо не ми излиза. Аз с удоволствие, госпожо. Само, че Какво само, че? Защо мълкнете? не смея да продължа. Защо? Какво има? Ами, трябва да ви съобщя нещо неприятно. Ужасно неприятно. Какво има? Защо мълкнете? Писмото, което получихте, не е от никакъв Уили Финес. Че от кого да е? От 12-тя клас. Как така? А марките, печатите? Дадено е на човек, който го е писнал в Париж. Значи сте си подиграли с мен? Шегата е лоша, но... Не сега, а гавра. И с мен, и с поста ми. Край, никаква милост за виновниците. Колко ще ми получат? Ученици? Искам да разбера до края на междучасието кой от вас е виновника на онова писмо. Какво писмо? Защо питате нас? Откъде да знаем? Ако не на всички, то поне на някой от присъстващите тук му е ясно, що питам точно вас. Чакам името на писмописеца до края на междучасието. Аз чакам отговор от Жеродин Чаплин.
Гледайте ми хитрости. Не мога да изключа целия клас, но поне ще намаля проведенията на тези, които сте имали и проведения и до сега. Да видим как ще кандидатствате. Чакам името на виновника в учителската стая. Ами сега, Аз го измислих, значи аз. Къде че на мен? Ще кажа, че съм го нарисувал. Глупости и романтични пози. Писахме го колективно. Да, ама шефката не признава колективния отговор, иска отделен индивид. И двама ще приемем. Предлагам себе си и другата Надежда. Ние сме най-стилните ученички. И може да се отървем леко. Аз предлагам да напишем, че сме аз и Николай. Уж от пашат кавалерство към моята учителка. то за кавалерството си, само тук вижте ви изхвърляли на финала. Доколкото знам, в казармата приемат и без дипломи, а който се пробуди, ще умисли. Ами така, Ангеле? Верно, така е. Не е така, не бива да рискуваме. Приятели, предлагам да кажем, че сме аз, другата Надежда и Раня. Най-хитро е да обявим, че аз съм Надеждичка. Тя съм написала писмото. Защо само ти? Няма значение как се държите с мен. Сега да говорим за отношението ми към мен. Майка ми сигурно ще ме изключи, но справя да постъпя в чужда гимназия. Тъй няма да ми пречи. Жестока си, макар да го заслужаваме. А не е ли по-добре да представим трима автори? Надежда Личева, Надежда Мичева и Рада Иванова. Хем вината ще се разпредели на три. Хем на отличничките и на роднините се гледа с друго око. Разумно. Аз съм за. Има ли някой случай? Не. Надежда Личева, Надежда Мичева и Рада Иванова. Геле, си бележката на думата с директора. Ангеле, чакай. Дай ми лището. Защо? Дай лището. Пък вземи това, не го зависи. Ще откъде на къде? Дай лището. Няма. Дай лището. Дай лището. Момчета! Дай лището. Вие какво правите? Решаваме да даш, че госпожа Стефанова. Не виждате? Виждам аз, но внимавайте да не ви види госпожа Иванова. Никога не е била толкова ядосана. Николай, няма да ми помогнеш, пак съм се натварала като магаре. Можеш ли? Може. Ние после ще си вършим задачата. Николай, вие какво сте оплескали? Що да сме оплескали, госпожо Стефанова? Вие знаете ли точно как стоят неща? Какво има да става? Умръзва да се занимавам с вашето напускане. Разберете най-после. Разберете и вие, госпожо Иванова. Това не е мой личен въпрос. Изтеглят ме като необходим. На тях сте необходим, на мен не сте. Чудесно. Обаче, освен по болест, мога да ви освободя само с специално разрешение от господина Стефанов. Ами ако напусна просто така, 15 дни предупреждение и... Като сервитьор, нали? Тук не е шкемпеджиница, господин Застолов, а средно гимназиално училище, на което все още съм директорка. Извинявайте, може? Какво има, Ангеле? Изпращаме ли там това? Защо ли ще? Не знаеш какво чакам от вашия клас? Надежда Личева, Надежда Личева и Рада Иванова. Това да не е отговор на някой от твоите черни шеги. Правилно сметката. Не, това е самата истина. Ако ви лъжа, накажете мен вместо ви научите. Тези ученици ще бъдат изключени. И трите ли? Да, и трите. Но едната от тях ви се пада. Дъщеря? Да. И това още повече ме задължава. Благодаря ви, ученици. Благодаря ви заради себе си и заради своя предмет.
Дано един ден омразната моя математика ви бъде нещо полезно в живота. Ще ви бъде атом повече от сигурно. Математиката в нас виден критерий. Приучаване на точност. Тя е синоним и на въображение. И още. Математиката ни прави по-принципни и по-честни. Благодаря. Значи, госпожо Стефанова, според вас, матурата ли е в малко са джобче, така ли? Почти. Последното ви контролно съвсем ме успокои. Или ми да ви разсилвам. Ти достатъчно е само, Николай. Да, така е, той ни подготвяше. А Гелето успехите не заслужава ли? И, Геле, да не ми закупиш едно шие валериан на вашите предети примери. Що е шампанско? Защото ваши като вид петиците направо ще припаднат. Извинявайте, може ли? Заповядайте, госпожо Стоянова. Аз само ще си да няма да ви преча. Ако има къде. Довиждане, ученици. Може да се разположите по-хубаво. Госпожо Стоянова, може ли за момент? Какво има, Николай? Дали според вас госпожа Иванова наистина ще ги изключи? И то няколко дни преди завършването. Не знам, така е заявила. Ами вие, ако бяхте на нейно място? Аз нямаше, но не мога да бъда на нейно място. Липсват ми нейната принципност и организационна дарба. Но чакайте малко. Вие също на госпожа Иванова ли смятате да устройвате? Аз не желая да участвам. Ние нито ви караме, нито ви даваме думата. И все пак ще я взема. Възмущавате се, че сме надували отчетите, за да сме първи. Но ако даваме точни данни, няма да сме при равни условия. И вие, госпожо, оправдавате това надлъгване? Не го оправдавам, но разбирам защо госпожа Иванова е подложена. Не искаме да разберем. Не искаме да разберем нито нея, нито вас. Аз не разбирам ти за ваше дело, госпожо Стоева. Вие не мислите като майка ми. Вие сте като нас, нали сте като нас? Искаме се да бъда като вас, Радо. Сигурно искаме много от вас, госпожо Стоева, но без него не можем. Вие сте длъжна да бъдете такава, заради нас. Кажете ни нещо, госпожо Стоева. Какво да ви кажа? Трудна професия имам. Трудна професия имала. Какво искаш да кажеш? Ами, нищо особено, просто мисля си на глас. И може ли да чуем? Мисля си, че всички ще се измъкнете от къпа с писмото и само аз ще загадя накрая. Говориш глупост. Защо само ти? И как защо само аз? Значи, аз не съм от волята на гласа. О, за наистина говориш големи глупости. Да, аз съм една глупачка. И не съм дъщеря на директорка, баща ми не е дипломат. Добре като олигофренка, за да мога да си изкарвам оценките. И то за какво? И накрая дори няма да завърши гимназия. Ще завършиш, не бе се. Не. Наде, ти трябва да тренираш инак с тия нерви. Вече не говоря. Марки, чакай малко. Може да си мъчи да бъде? Мъчете изливане математико. Тя
Как може да бъдеш спокойна? Ако наистина любимата директор ти ги изключи? Съвсителната виновничка. Това те вълнува. Вълнува и друго. Защо се правиш на такава, дето не си? Голата цяла кибернетика, пък се правиш на такова, защото е пристигнал. Всеки си има роля в живота, Гели. Едни играят на помни, а други на по-глупави. Въпрос на вкус. А тези, които играят на помни, много им личи. Те се личи, нищо, че са другите. За ролята на модел, например, те ли са празнота в погледа. Ще я постигна. Не, аз сериозно. Ако наистина ги изключим, как може да го изпълня? Разчитам на един голям човек. А сигурен ли? Сигурен е. Каза се Калина Стоева. Но и тя е по-това певша. Няма значение. Такива като нея побеждават. Понякога с много жертви, но побеждават. И на още нещо разчитам, че в последния момент мога да призная вината. Я, ти какво правиш тук? Ти какво правиш? Ще покълва малко. Надина ми хрумна да завърши гимназия. Ти за това така и тази година няма да мога. Я, защо плачеш? Голям цирк ще бъде, ако Гелето получи диплома, а вие търпени. За ти да е цирк, но за мен е опера. Чакай, защо плачеш? На опера се плаче. Ого, чувство за хумор. И то в такъв тежък момент. Най-малко съм го очаквал от теб. Защо? Аз не съм ни като другите. Ще ти кажа, но няма да плачеш. Готов. Кажа. Ти точно не си ли като другите? Не си. Когато взе да тръгва да влиза в играта с писмото, беше тръгнал да ставаш, но после се отцепиш. Ами, добре. Хубаво. Ако ни изредят наистина... Печелиш. Веднага ще нещо като всичките нас. Голямо да направиш това изключване, само гледай да не ти се размият. Няма начин. Радиото е избягала от майка си и живее при другата Надежда. Има начин. Представиш, че Калина поеме цялата вина върху себе си. Това значи да се прости с мястото си в София. Не съм съгласна и другите дни няма да бъдат. Леле, Наде... Каква фигура започва да се получава от теб? Каква? Голяма, цял паметник. Ако се кандидатира за президент, моя вод ти е така повързан. Знаеш ли, ти се шегуваш, но ще видиш. Ще ви покажа на всички. Да, Добър ден. Може ли? да, заповядай. Исках само да ви кажа, че ако госпожа Стоева се опита да поеме цялата вина върху себе си за онази глупа с писмото, не вярвайте. Тя заради нас да не започнем живота с правни. Що става, нали сте крила? Ами, да, но... Ти право ли смяташ да следваш? Ами, не тази, другата година. А сега? Ами, сега мисля да консумирам наказанието си, както съм консумирала идеалното. Пробеди ме го на български. Ами, аз самичка написах писмото до Уиди Фенес, а Радито и другата Надежда се писаха за мои съучастнички от приятелство. Пробеди ме го на български. Приятелството, правилно, но вие криво разбирате с това приятелство. Ами... Да? Добър ден. Госпожо Рома, ще почакам да не преча. Не, днес ние свършихме. Ще ви отнема 2 минути. Колкото да ми кажа, че самичка си писала писмото, нали? Да. Къде знаете? Всичко знам аз. И че Радето, и че другата Надежда се убили за своите участнички от писмото. Нали? Да. Друго няма ли? Няма. Добре, тогава искам и аз да те попитам нещо, като отговорник на констал. Защо си направихте с мен тази лоша шега? Писмото имате предвид, нали? Надявам се, че друго няма. Аз знам само за писмото. Вие не разбрахте ли, че го написахме заради госпожа Стоева, за да предпазим от глупави упреци. Тя обърна целия ми клас на опът, т.е. на лице, като с магическа пръчка накара всички да учат. И вместо да я защитите, вие
гонихте. Аз не съм я гонила. Но ние защитихте. А защитниците искате да изключите. Защо? Защото предпочитат да ги възпитават педагози като нея, а не като коня. Какъв кон? Извинете, господин Даскалов, не ви е известно, че му викаме коня. Не, Радето крие от мен всичко. Ще крие естествено. Аз се разпобеждавах да не бяга от вас, но на нейно място също бих избягала. Вие сте я насилвала да ви каже кой е написал писмото. Не съм ме насилвала. Карайте я да ми каже истината. И за какво беше нужна тази истина? Да различите някоя кражба или убийство? Не, заради принципа. Да не се лъже. Ти лъжеш ли майка си? Никога не ми е давала възможност. По-ми е лесно, съм откровенна с нея. Лъгала съм само тук в училище. Тук ли? И защо? Аз също се питам. Питам се защо, когато минавам край заключения параден вход и влизам в училище през малката врата до кофте за буклук, защо се лъжим, че го имаме? Само като го използваме за 24 май. И друго се питам, защо обявихме юбилейната украса за ученическа самодейност? Нали знаем, че нарисуваха майка ми още една художничка? Ние само наградите и хвалбите получихме. Че нас така и за готови хирурзи могат да ни обявят. Тук вижте надянали са ни белите пристилки. Вие, госпожа Бенова, ще легнете ли да ви оперираме? Заповядайте на операционната, моля. Друго няма ли? Какво друго? Да. Искахте да разберете кой написал писмото. И това ще ви кажа. Идеята беше на фирма. Само радиото изолирахме. Аз и Николай направихме френския превод. Писмото пуснах Париж сестрата на Корнелия. Тя е стюардеса. Признайте си, мой донос ви обърка. Остави ме, ако обичаш. Върви си, гледай уроците. Да? Госпожа Иванова? Да? За момент. Слушам ви. Писмото не са го писали двете Надежди и Ради. А вие? Да, имам и доказателства. Никой в нашата гимназия не знае толкова добре френски, колкото мен и още един човек. Кой е другият? Госпожица Флора. Какво искате да кажете? Че тя е написала писмото? Да, точно в това искам да се убедите и... Ето, вижте. Чакай малко. Моля? Искам и аз да те попитам нещо. Да, кажете. Защо постъпваш така? Живея според своите възгледи, действам според своите обекти. Това твои думи ли са? Щом ги казвам аз, значи са мои. Казвам вие, че ги мати. Крайности като него винаги са подмамвали младеща. А крайност ли е заветът? Да бъдем свободни, да чувстваме всяка несправедливост. Това си ли го мислиш? Не, това отново е, значи ги мати. Добре. Вижте. Довиждане. Добър ден, госпожо директорке. Ох, Разкире, да ви питам. Разбрахте ли кой е виновника за онова писмо или още не? не съм кажи ми, моля те. За онова писмо, дето щяхте да заминавате в Париж. И какво за него? Разбрах съм кой е виновник. Не се е разбрал. За значи, още маят. Ще ти мине, бай Василе, ще ти мине. Сега като се пенсионираме от първи, ще ти мине. Ама, вие, госпожо директорка, верно ли? Верно, разбира се. Възраст имаш ли? Имаш. Ще се пенсионираме и ще ти мине. Аз и Ваня има госпожо директорка. Само, че Какво само че? толкова години образцова дисциплина. С награди съм бил. И също съм бил и член на профкомитета. Лично ви информирах за цялата информация в тази. И да не искаш да се пенсионираме с дадена дата и да връщаш заплатите? Съкън! Такви шеги с пенсионер човек като мен не са правили. Все някой ма е наклепал. Наклепал, бай Василе. Значи наклеветил и излъгал. А това е истина. Не трябва да се лъже. Услужително там на някакво момичета, голяма работа. За мен е голяма. За теб, че той е малка, най-добре да се обади в стопанската полиция, да
Цъкън, госпожо директор. Такви шеги сме не са правят. Айде, със здраве. Иди дей се ръчи, ще си вземеш пари и ще идиш у екскурзия в Париж. Айде! Да се пита за малко. Не съм слабнала, добре и се виждаш. Мамо, аз не мисля. Нали така ми заръча? Да, и докато идвах стигна. Реших, че трябва да ти кажа всичко и да се върна дома. Знаех, нямаше никаква логика да ме лъжеш. Слушай те, до какъв извод стигна? Трябва да ти кажа цялата истина. Да ти кажа всичко, колкото и да трябва да бъде. Слушам те. Уиди не съм аз. Сама. Без никакви случайни. Защо го направя? Да ми цитирам славата си на твоя шпионка. И не си научил от мен нито думичка, но съучениците те ме подозираха. Чак след като написах писма. Чак тогава ме приеха без думи. Но, ако ти ще право всичко това за твое добро, да се гордееш с мен. Така, докато си мисляла за мен, не мисляла за двете. Правила си пак егоизъм. Вие родителите правите за децата си огромни жертви и им се наслаждават. Но за нас жертви се мили, по-скоро ни плечат. Ти не си забелязала, че не само в училище, а и вкъщи. Аз отдавна нямам майка. Имам директорка. Искам да се гордееш с мен. Мислех, че правя всичко това за твое добро. Ако бях те изключила, ще да те злепоставя. Добър вечер, госпожо Иванова. Дойдох да ви споделя нещо много важно. И за мен важно, и за вас. Слушам. Не вярвам дъщеря ми. Радито ли? Тя е моя любимка. Обаче предпочитам на 4 очи. Аз няма да им преча на дърво. Казах каквото имах на майка си. Дали се не радвам? Седи. Слушам те. Знам, че не ви е леко. Разбрах за конфликта между теб и дъщеря ти. И искам да ви ти помогна. Вие? Какво? С една лъжа. Добре обмислена и благородна. Много лъжи ми станаха. Тази е във ваш интерес, като майка. Слушам ви. Значи вълкът ти си явно взял. Чиста работа. Всичко съм обмислил до детайлите. Една преводачка ми е превела писмото, а бай си му го е пуснал в Париж. Той е масажист на лекоатлетите. При такива доказателства, кой няма тогава? Забравяте истинските виновници. И те ли ще ви повярват? Те ще си мълчат, да не са луди. Няма да си мълчат, Даскалов. Луди са. Но дори и да не са, знаете ли до какъв извод ще стигне? Че тяхната вина винаги ще се поема от някой друг. Категорично отказвам. Добър вечер. Стефан Богдан, вие ли сте Луиди днес? Началство, да не ви е зле. Не само вие не сте Луиди днес. Кажете какво има. Кажи какво да правят за съвета име. Ами, избери се жени и не се занимавай с останалите. И кой да бъде този един? Аз? То не може пожелание. Защо ли? Ходатайствам за колегата Даскалов. Той ме готовна на саможертва. Неговата саможертва е особена. Какво е особеното? Вместо да пострадат учениците, които всъщност са подведени, вината поемам аз. От кого са подведени ученичките? Известно е и не е колегално да го обсъждаме. А колегиално ли е да се разправя нагоре-надолу, какви домашни даваме? Аз не съм се обадил никъде. Да, защото вие попречи да ме злепоставите. И сега имате нахалството. Не ви е срам. Излишни емоции, госпожо Иванова. Ако искате да се разделим, добре. Обаче като културни хора. Аз културно ви обясних, Даскалов. Вие ми предлагате не благородна шега, а бакалска сделка, ако такава изобщо съществува. Лесно ви е на вас, госпожо Иванова. Още малко и ще ви поискате разрешението и от министърката. Мога да ви освободя само със специално разрешение от господин Стефанов.
получим това разрешение и то веднага, ще подпишете ли едно хубаво уволнение на господин Василов? Ще подпиша. Ало, господин Стефанов, Барто, ти ли си? Остави хайдучите. Добре. Обаждам се по служба. Трябва да освободите един мой колега. Преди края на учебната година. По физкултура. В момента сте там. Ти ли се кандидатства по някаква асоциация? Аз? За да се случва. Да, батко, същия. Да. Много поздрави на радиото и Венчето. Ще се обадим непременно. Айде, чао. Госпожо Стефанова, вие бе не се шегувате. С кого говориш? С брат си. Тоест, вие сте били? Тоест, вие сте била сестра на самия господин Стефанов? Да, на самия господин Стефанов. За уволнението се съгласява, но за назначението ми обещава. Имало голяма конкуренция. Сега, Даскалов, какво да ви правя? Ами и аз не знам. Госпожа Стефанова да каже. Не ръце са. На моите ръце тежат 4 деца. Те ми стигат. Ако питате мен, мога да ви освободя още веднага, но преди края на учебната година, само със специално разрешение от министерството. Добре, аз не знам дали да ме освобождавате. Ще видим. Помислете и отново ще поговорим. Последен има дума, който последен рита. Това го запомнете от коня. Ученици, смятам, че лъжата не е винаги в негативна роля и смятам точно с нея да отървем двете надежди и ради. Но защо? Идеално, но как? Ами, много просто. Ще кажа на госпожа Иванова, че аз съм авторка на писмото. Къде ме къде? Значи, нас да не ни изключат, пък вас да ви уволнят. Ами, там е работата, че нещата се промениха. Трябва да ми се развали назначението. Но за какво ви трябва да се връщате в Кърджали? Ами, като прочетете това, ще разберете. И вие го обичате този човек. Явно, щом съм готова да се върна. Но, госпожо Стоева, това прилича на военен ултиматум. Не е на любовно писмо. Ами, такъв е той. Не се обиждайте, госпожа Стоева, но аз оставам с резерви към него. Аз също. Той не заслужава. А вие убедена ли сте, че... Тази саможертва е оправдана? Да. Убедена съм. Сега ученици, отивам да излъжа любимата ни директорка. Обичта. Стоева, нещо ми се върти в главата. Мисля, че Калина не лъжа майка ми. А нас. Хайде на вас. Михай, за какво си пожелаеш? Стойва, искам да ви помоля за нещо. Аз също, госпожо. Добре, че първо вие. Моят въпрос е деликатен. Моят също. Добре. Слушам ви. Ами, авторка на писмото, което получихте сама. Това да не е някаква ваша шега.
Не ми ли вярвате? Не ви вярвам. Това е някаква шега. Аз знам, че научихте кръста и да лъже. Научихте ги да лъжат. Още първия ви час в 12 когато намерихте класната стая празна, вие ми излъгахте, че не е имало присъстващи. Това за тях беше първи урок. Или може би трети, четвърти. Вчера по-отделно всеки се изреди в учителската стая и ми излъга. Какво ви излъга? Това, което и вие. Школата се личи. Но аз наистина съм авторка на писмото. Те просто ви лъжат, защото ме обичат и не искат назначението ми да се развали. Не ви вярвам. Аз ви се виждам. И ще се направя, че съм ви повярвала. И ще ви освободя. Такава беше молбата ви, нали? Да, аз какво мога аз да ви бъда полезна? Освен всичко, аз съм ви майка. Много ви моля, искам да върнете радата обратно при мен. Ами, ще говоря с нея. Още след малко. Върнете ми радата. Моля ви, тя е моя майка, тя е моя дъщеря. Нека си не лети, но нека бъде при мен. Разберете ме. Аз не отгоре. Всеки лесен установен да се спазва. Инак някой наруши ли го след това анархия? Тук е училище, даваме човеци. Моля ви, върнете ми радата. Добре, госпожо Иванова. Ало, Дори, здравей! Благодаря ти за услугата. Така ли е за писмото? Какъв е този човек? Няма такъв човек, бе, Дори, щом да те карам да ми пишеш от негово име. Няма. Измислил го. Да. Живота минава. Госпожо Стоева, ви няма да сходите. Да. Всъщност, аз приключих моята работа. Добре, ай.